Здравейте, казвам се Божидар Стефанов и съм проектов ръководител в Galaxy Investment Group. Намираме се пред Royal Garden 3, където ще ви покажем мострен апартамент, в който може да видите част от сградните системи на проекта. Залагаме на изпълнението на подово отопление към ТЕЦ за всички апартаменти. Подовото отопление създава равномерно разпределение на топлината в помещенията, по-здравословен вътрешен климат и спомага за постигането на ниско алергична среда. Подаваната централна топла вода е с температура от около 60 градуса, а работната температура на подовото отопление в апартаментите е до 40 градуса. Регулирането на тази температура се постига чрез предвидената помпено-смесителна група в колекторните кутии в апартаментите. Поради това системата е енергийно ефективна, съответно се изисква по-малко топлинна енергия. Така общите разходи са по-ниски от тези при обикновените радиатори. Системата е на немският лидер Rehau и е с 10 годишна гаранция. Изпълнението включва полагане на подова подложка Vario Nova 30 мм, която освен добра топлоизолация за задържане на топлината над плочата, има и отлични шумоизолационни показатели от 28 дБ. Полагат се висококачествени тръби с кислородна бариера във всички помещения, включително и бани. При направата на замазка се слага пластификатор на Rehau, който подобрява проводимостта и предотвратява образуването на въздушни мехури. Предвидено е окабеляване за стайни термостати, също така захранване до колекторна кутия с възможност за управление на термоглавите през мобилно приложение. Последвайте ни за още видеа за строителството на Royal Garden 3.